Дами и господа, скъпи приятели, тъй празници Поломие продължават. Време е за Бабин Скрин. Да посрещнем водещите Ноя Гери, Българско национално радио, Радио Видин. Добър вечер, прекрасни хора от Лом и цялото Поломие, жители на населените места около нашите две реки и гости от близо и отдалеч. Добре дошли на най-цветния и пъстър бал на носиите Бабин Скрин. Това е поредното събитие от фолклорни празници Поломие, етносъживяване на Северозапада по идеен проект и реализация на фондация 1300 години България. Тя има за цел да подкрепя и популяризира фолклора, българщината и изкуството в различните им форми, да представя богатото ни вековно културно наследство в съвременен контекст и изграждане на ярък имидж на България като културно-историческа дестинация с заслуженото място на една от най-древните цивилизации. Както разбрахте, време е да извадим носиите от бабините скринове и да им вдъхнем нов живот. Ние сме Нора и Гери, две парчета от една пица с усмивки, която слушате всяка събота по Радио Видин от 9 до 12. А сега сме тук, за да се насладим на истинска северняшка гордост, която върви с много стил и усмивки. Здравейте, хубави хора! Лятото още не е дошло, но тук на площада вече пламва истински пламък, пламък от цветове, шевици и народна душа. А вие сте нашите главни гости, които искаме да видим в дрес-код цветовете на България, бяло, зелено, червено или направо с народна носия. Фолклорни празници Поломие се реализират по програма за развитие на селските райони, Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони, Европа инвестира в селските райони. Заедно с МИК Лом по мярка 6, инвестиции за проучване, развитие и популяризиране на културното, историческото и природното наследство и бит на територията на МИК Лом. Днешният празник ще бъде излъчван на живо от страницата на фондация 1300 години България и в официалната страница на Българско национално радио, Радио Видин. Приканваме ви да споделите линка, за да може повече хора да видят как Лом празнува. Здравейте и на вас, които ни гледате онлайн. Поздрави от Лом! Поздрави! В случай, че сте си забравили носията или нямате такава, има вариант да спазите дрес-кода, като грабнете от гардероба някоя бяла блуза, червена пола или зелен пояс, защото сега празнуваме българското. Днес ще ви покажем колко е красив и колко е жив българският дух, скрит в тези ризи, престилки, бръчници и китки. И разбира се, обещаваме ви много настроение, няколко изненади, които няма да забравите. Да започваме! Време е да дадем началото на Бабин Скрин. Първи пред нас ще се представят талантливите деца на Лом, вокална група Шоколадчета, с ръководител Росица Кръстева, които ще изпълнят песента, станала химн на този цветен празник, Бабина носия. Музика и аранжимент Валери Костов, текст Мария Маринова. Да посрещнем шоколадчетата с аплодисменти. Заповядайте!
граждани на Лом. Тук искам да благодарим и на Movix Digital Agency за дигиталното ни представяне, Lom City DJs, които също са с нас, господин Емил Маринов, собственик на ферма за африкански сом и рибна борса, X-Party Agency, които се погрижиха за нашата сцена, Брод Студио и Николай Цонев, в чието ръце е фотоапарата, и на него ще дължим прекрасни спомени от този ден и от това събитие. Също така благодарим и на всички, които са тук на площадка Вода в Лом, показващи и дошли да се насладят на нашата северняшка гордост, шарени шевици и душевен уют, както само тук в Северозапада и най-вече в Поломието го умеем. Така че, добре сте ни дошли, пуснете си усмивките, разкопчайте сърцата, стегнете пафтите, изпечете гърди и се пригответе за една вечер пълна с багри, ритми и родова памет. Тази вечер всяка престилка, всяка плетеница, всяка шевица разказва приказка, а ние сме тук, за да я чуем. Носиите са като машина на времето, те ни връщат в онова време, когато хората са живели в хармония с природата и с традициите си. А вие, драги наши, сте истински пример, че това наследство е живо. Да, точно така. И не забравяйте, носията не е просто дреха, тя е история, тя е любов и майсторство на поколения българи. Сега е време да приветстваме хубавите хора с автентични носи, които още бабите им са пазили като злато. Балът на носиите бабин скрин ще открие Ралица Кирилова, носителката на титлата в националния етноконкурс Мис Българка 2024. Жителка на Поломието, тя ще представи носията на баба Календра от село Киселево. Тази красива носия идва от далечната 1930 година. Всъщност Ралица ще ни покаже как се носи истинска северняшка елегантност. Една прекрасна носия, в която преобладава червения цвят. Една носия, която е подходяща за млади момичета, които да привлекат вниманието на ергените. Прекрасна Ралица и прекрасна носия. Може би тук трябва да кажем, че тя не е само красива, ами всъщност и помага в семейната ферма за биволи в едно село съвсем близо до Лом. Следват гостите ни от Крапчене с голяма колекция от фонда на читалище Пробуда 1928. Ще ни ги представи секретаря на читалището, госпожа Атанаска Луканова. Госпожа Атанаска Луканова иска един микрофон. Ами ето там. Така, ето, ако мога аз така да й помогна. Да. Така, заповядайте. Слушаме ви. Да, работи. Добър ден на всички! Ние сме самодейци от читалище Пробуда 1928, село Крапчене, община Монтана. Ще ви представим автентични крапченски носии. Нашите носии разказват и отразяват историята и развитието на самото Крапчене, както и историята на самите носии. Единствената мъжка носия, която сме съхранили в Крапчене и се намира като вид, като модел и като разновидност, е тази. Просто в Крапчене друга мъжка носия не е имало. Мъжката носия спада към групата на белодрешковците заради белия си цвят. Мъжете носят капи пепелии, ризата е от кенарено платно с шарени ръкави. Да, бе. На кръста имат червен пояс
След това са белите беневреци, навущата и опинките. И отгоре е облечено касаче. Единствената украса на мъжката носия са черните връви навити върху навущата, които са навити по определен начин, за да образуват квадратчета, и с гайтани върху елечето са направени разни шарки и разни други украшения. Пак казвам, това е автентична крапченска носия, нищо по нея е поправено, нищо не е променено. Нашите прабаби са изработвали и носили автентичната носия сукман. Сукмана е изработен от груб вълнен плат, олеви, който е много боцкав и неприятен на допир, но жените са го носили. Има предание, че колко по-богато е украсен сукмана, толкова по-богата е била жената финансово, която го е носила. Разбира се, това е напълно вярно. По сукмана могат да се образуват различни, или е пошиван, или с гайтани са направени различни фигурки. Нашите прабаби са се забраждали с бариши от естествена коприна. Или ние в Крапчене им казваме варен бариш. Краищата на варения бариш са изплетени на игленка, малки чевички, малки дантелки. Престилката на сукмана е прека престилка, защото шарките са и напреки. Шарените чорапи и опинките са задължителен аксесуар към сукмана. Ризата обязателно завършва с дантела или мухтове, им казваме ние. Ръкавите могат да са шарени, могат и да са дюс. Това е носия, не мога да кажа на колко години, но съвсем автентична. Най-характерната носия за Крапчене, която имаме, е вълненика. Вълненика е най-колоритен, най-цветен, най-надиплен. Той се прави от 15-20 лакти плат. Това значи 10-12 метра. Нанищването на вълненика е по специфичен начин, на два реда върви, така че плата без шарка е скрит и остава да се вижда отгоре само шарките. На главата нашите баби са носили бели забратки, по края изплетени на една кука, с яспрички, парички или малки дантелки или манистенца. Забраждали са се по различни начини, но най-често така. Китката е била задължително допълнение към облеклото. Ризата е от тенарено платно или от свилено платно с фатове ръкаве. Това са фатове ръкаве или ръкави на черти. Завършвала е обикновено с изплетени на ръка мухтове, както го казваме ние. Престилката е прека за отбелязване, че върху нея има нашити парички, за да може жената, като играе, паричките да дрънчат. Това е характерно. Шарените чорапи и опинките са също задължителни към носията. Най-атрактивна част към тази носия е дорамката. Това е дорамка. Тя е със специална кройка, която дава колорит и красота на нашия вълненик. Това е най-характерната носия за Крапчене и е също запазена в автентичен вид. Да. Нашите майки пък са изработвали и носили носията муреник. Муреника, за разлика от вълненика и от мъжката носия, е изработен вече от памук. Той е от памучен плат. Шарките, разцветките, моделите са най-различни според желанието на жената. Характерен цвят за нашия муреник е червения. По изключение има и син, има зелен или виден. Шарките са най-различни. Ето, представяме ви зелен муреник. Престилката към муреника
обикновено е фъкана на кадифе, брилянт или сатен. Ризата е също от кенарено платно, завършваща с муфтове. И тук вече нашите майки с едно око поглеждат към Европа. Хвърлят забратките, вече не ходят забрадени, без забратки, без шарени чорапи и без обинки. Стават по-съвременни. Последната носия, изработена в домашни условия, крапчене от нашите майки, е този вик муреник. Той е най-елегантен, най-прибран, най-лек и най-удобен за носене, защото е лекички прибран. Това е последната носия, изработена при домашни условия. След това вече започваме за по-лесно, никой не ще да тъче, никой не ще да преде и започваме да купуваме носиите от магазина. Това е историята на нашите носии. Това е историята и на нашето крапчене. Искам да отбележа само, че танцовия състав към читалището изпълняваме само автентични хора и ги изпълняваме само с автентични носии тип вълненик. Показваме си навсякъде носиите, съхранили сме ги и ги съхраняваме с голяма любов и с голямо желание и ги показваме където има нужда. Благодаря за вниманието. Прекрасни са тези хора от крапчене, не знам дали забелязахте колко им отиват носиите, колко са красиви. Да, и аз забелязах, че аз съм забрадена, като че ли съм от крапчене. Китката ми я няма, защото ми я открадна един момък. Моето още си е тук. И аз също съм се огледала в европейците, хвърлила съм опинките и така съм дошла тук на вашия празник, защото е чудесно. И сега имам страхотното удоволствие и така вълнение. Ще поканя на сцената най-малката участничка. Това е 4-годишната Даринка. Къде е тя? Това е Дарина Емилова, която е с носия на баба от прабаба. Еха! Страхотна си, Даринка! Здравей! Аха! Елате тук да ми кажете. Така, Даринка продължава и напред. Даринка носи носия, ушита от прабаба й, която имаме честа да е тук. Тя е дизайнера на носията, да ни помаха прабаба Цеца. Страхотна Тя е прабаба ушила, Цеца. а баба Галя е носила до първи клас. Аха, ето, това е много хубаво. Това е много хубаво и показва колко е важно да се пази българския дух и колко е прекрасна Даринка. Прекрасна си. Ти си истински дар. Браво, Дари. Да. Точно така. Чудесна си. Благодарим на Даринка, най-малката участничка. А сега пред вас ще се представи Анатолия Любомирова Спасова от село Ковачица. Анатолия, да заповяда. Така. Сега И каква цветна носия, направо човек да поиска автограф от вас. точно така. А докато Анатолия дефилира, аз ще ви разкажа, че носията, която представи от село Ковачица, извадила е от бабиния скрин на своя съпруг преди повече от 30 години. Самата носия е на повече от 100 години. Била е ушита за бабата на съпруга на Анатолия, някъде около 1910-1915 година. Състои се от бродирана риза, мореник и престилка. Коланчето пък е било на бабата на нашата баба Зора. Чорапите самата баба си ги е изплела, а в бабиния скрин Анатолия е открила и накита, с който се е гиздила бабата. Къде е накита? Така, ето, прекрасни накити. Това е седефено герданче и гривничка. И Анатолия много се радва, че е дошло време да извади носията от скрина и да я покаже на всички вас, да покаже тази красота, която е сътворила баба от нейния род, бабата на съпруга й. Нали така?
Така, и ние благодарим Анатолия. Аплодисменти за Анатолия. Така, след Анатолия ще посрещнем Зорница Димитрова. Това е офис менеджера на X-Model Group, агенцията на Северозапада. Така, очакваме Има Зорница. някаква специална изненада. Аха, ето я. Ето я Зорница. Така един офис менеджер тежко идва. Заповядайте. Искате ли да кажете нещо или когато се върнете за тази носия? Това е носията на моята баба Славка от Сумер. Знам, че това е фъкана престилка и друго не знам. Знам, че баба си е правила ризата и много се радвам, че успях да я съхраня горе-долу, за да може такива мънички, прекрасни същества, каквито вкъщи имам, да и се радват. Благодаря ти. И ние благодарим, а сега ще я покажи на всички останали да видят колко е прекрасна тази фъкана, шарена и весела престилка. Едно живо доказателство, че носията може да превърне жената в звезда. Точно така. И как преобразява един офис менеджер? Съвсем истинска българка върви по подиума. Да я окуражим с аплодисменти! Прекрасна носия. Има и пафти. Да, чудесно. Благодарим на Зорница за Благодарим, това дефиле. аплодисменти. Така, сега ще поканим на сцената Христинка Кожухарова от Дневен център за стари хора Лом. Аплодисменти за Христинка. Ми така е. То си личи, че сте млади хора. В този дом сигурно си има и млади. Да, Така например, е. да. Например, вие. Например, Христинка. Примерно. Така, тази носия привлича погледите и сигурно има много красива история. Не искам да оттечавам с история. Костюмът е на около 120 години и принадлежи на моята баба Дона Попова. Чудесно, много е красива. Да, браво. А тя от кое село е? Тя е плела чорапите. Страхотно. И чорапите. Много е красива тази носия. Съвсем семпла, но въпреки това много весела и така българска. Обаче чорапите. Чорапите Какво ще са кажеш? топлят и са плетени на ръка и вложени са в тях Много различни красиви. цветове и различни елементи. Така е, Христинка позира като съвсем професионална Манекенка. моделка. Да. С гордо вдигната глава. Ами това е. Носията прави чудеса. На нейната престилка също има пендарки, които най-вероятно също са за да дрънкат и да привличат вниманието, когато тя е на хорото. Благодарим, Христинка. Благодарим. Благодарим на всички тези участници за това, че ни показаха своите прекрасни носи. Сега ще прекъснем за малко дефилето на автентични фолклорни костюми, за да се порадваме на една истинска сладка лавина, която ще се изсипе на сцената. Представяме ви отново групата, чието гласчета са по-нежни и от най-финния белгийски шоколад. Те ще изпълнят моята любима песен "Пуйченца", музика и текст народни, аранжимент Йордан Илиев. И докато те се подредят, да ви кажа, че веднага след Пуйченца ще чуем и фолклорна китка от 4 песни а капела. Прехвръкна птичка, Вечеря и Радо, Полегнала е Тодора, една песен на Филип Кутев и Ерген Деда по аранжимент на Петър Льондев. Да не пада.
Пуй, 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 пуй. Ходила баба на пазар, купила си баба буйченца. Ходила баба на пазар, купила си баба буйченца. Пуйнеле, пуйнеле, буйченца, с червени клюнченца. Пуйнеле, пуйнеле, буйченца, с червени клюнченца. Турила ги баба в торбата, да си на село отиде. Турила ги баба в торбата, да си на село отиде. Пуйнеле, пуйнеле, пуйченца, с червени клюнченца. Пуйнеле, пуйнеле, пуйченца, с червени клюнченца. Тя ги кара да пасат, те с скачат и гълбат. Тя ги кара да пасат, те с скачат и гълбат. Пуйнеле, пуйнеле, пуйченца, с червени клюнченца. Пуйнеле, пуйнеле, пуйченца, с червени клюнченца. Кълбете, баба, кълбете, само не заскачайте. Кълбете, баба, кълбете, само не заскачайте. Пуйнеле, пуйнеле, пуйченца, с червени клюнченца. Пуйнеле, пуйнеле, пуйченца, с червени клюнченца. Благодаря. Благодаря. Няма да говорим. Чакай бе. Ние ли сме? Не, китка. Сега чакаме момичетата от фолклорна, от вокална група Шоколадчета, за да изпълнят акапела една китка от 4 прекрасни български Как се песни. казваш? Заповядайте. Не знам, ние сме повече хора в тази компания. Благодаря. Страхотни сте. Препръхна птичка през равни двори на бял трендафил. На бял трендафил леко подпръхна, тихо повика. Я излез, млада невясто, радости нося, радост голяма. Я излез, млада невясто, радости нося, радост голяма. Прехръкна птичка през равни двори
понесло, пъстра китка, мома Тудоро, Тудоро. Дум, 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 дум. Ерген деда, червен деда, и така, патака, накривил е кълпачето, и така, патака. Ерген деда, червен деда, и така, патака, накривил е кълпачето, и така, патака. Ерген деда, червен деда, и така, дум, така, така, патака, накривил е кълпачето, и така, патака, и така, патака, накривил е кълпачето, и така, патака, и така, патака, нагоре, надоле, и така, патака, па отиде у селото, и така, патака, па отиде у селото, и така, патака, па се пада на уроdo, и така, патака, па отиде у селото, и така, патака, па се пада на уроdo, и така, патака, па се пада на уроdo, и така, дум, така, така, патака, дум. Dum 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 dum, hey taka dum taka taka pataka dum, dum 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 dum. Hey taka pataka, hey taka pataka, hey taka pataka, hey taka pataka. Аплодисменти за шоколадчетата отвън, тези малки певици, които ни носят аромата на какао и наслада като от най-вкусната бомбоньера. Да, те умеят да превърнат всяка една нота в шоколадово изкушение, а гласовете им направо разтопят сърцето. Страхотни сте, под вещото ръководство на вашата талантлива вокална педагожка Росица Кръстева звучите по-сладко от всякога. Понеже ние сме били с тях на една сцена, знаем, че не стават за ядене, но пък за слушане и вие се убедихте, че са просто невероятни. А сега е време да се завърнем към основното, което ни събра тук на площада в Лом. Пъстър бал на носиите Бабин скрин. Носията те кара да стоиш изправен и с гордо вдигната глава. А тук в Лом днес всички сме една картина, пълна с енергия и любов към родното. Виж тази престилка, толкова е красива, шарена, че веднага ми светва пред очите, като я погледна и съм сигурна, че привличам всички погледи. Ох, да, миличка, като гледам, това е най-пъстрата престилка тук в района. А какво ще кажеш за китката ми? Трябва много да я пазя, да не ми я отмъкне някой левент. Обаче, виж, сложила съм си отдясно, което значи, че днес съм в добро настроение. На левентите, според мен, китката излиза на тия китката. Важно е сега да покажем красотата на северняшката носия, а това само по себе си е гаранция за добро настроение. И тук искаме да благодарим на Йоана Ванкова от читалище Светъл ден Видин, защото тя беше феята, вълшебница, която ни даде тези прекрасни носии, за да ни превърне от пепеляшки в принцеси. Моята е северняшка. Нейната е моминска носия, защото е мома, както да, имам китка. Има китка. Чакам някой ергени. Моята китка я откраднаха, аз съм на такава зряла жена. Така, стига за нас. Нека сега обърнем поглед Спират ни микрофоните, отново към участниците, за да видим и втората част на дефилето на народни носи. Преди това обаче да ви представим и специалните гости на нашия фолклорен празник, екипа на местна инициативна група Лом, изпълнителен директор Румяна Симеонова и главният експерт Аделина Ангелова, благодарение на които този проект вече е реалност. И днес сме заедно тук на площад Свобода. Както разбрахте, даже и видяхте, тук е Ралица Кирилова, носителката на титлата в националния етноконкурс Мис Българка 2024, която е жителка на Поломието. Видяхте колко е красива, видяхте, тя представи първата, една много стара носия. Оказа се нещо, което аз не знаех, че тя е от Крива бара, там имат фамилна ферма за биволи, което просто е достойно за аплодисменти. Благодарим също и на община Лом за помощта в организирането на този празник, защото фолклорът е част от нас. Той е в речта ни, в песните и танците, в ежедневните ни занимания.
За да запазим себе си е нужно да предадем любовта си към него на идното поколение с празници като днешния. А фолклорни празници Поломие на Фондация 1300 години България имат за цел да покажат цялата пъстрота на фолклора пред очите на децата, да приобщи младежите в едно цяло, а възрастните да попият удовлетворението от срещата с корените си. Така, сега продължаваме с носи от фонда на детско-юношески фолклорен ансамбъл Хорце при Народно читалище 23 септември, град Лом, с художествен ръководител Венислав Рафаилов. Заповядайте! Да, нека ги окръжим с аплодисменти. Те са свикнали с сцената. Вижте колко са красиви, колко са пъстри, колко са шарени, как блестят техните носии. Страхотни момичета и момчета. Ще се разходите ли по двойки напред, да ви видят и по-близо? Хайде, разходете тези хубави носии. Прекрасни млади българи. Благодарим. Хайде сега и следващата двойка. Внимавайте при разминаването. Еха, каква красота и грация! Чудесни сте! И сега един левен, един момък. Благодарим ти и сега ще излезе... Приветстваме още една двойка. Мисля, че двойката е облечена в сватбена носия. Много са красиви, нали? Да. И заслужават вашите аплодисменти. Чудесни сте и доста добре се справяте. Сигурна съм, че и фотографа Николай Стонев трябва да ви улови и да ви улови вече, защото наистина си заслужавате да бъдете запечатани и после да показват снимки колко са били красиви. Много ви благодарим. Това бяха детско-юношески фолклорен ансамбъл Хорце при Народно читалище 23 септември, град Лом, с художествен ръководител Венислав Рафаилов. Отново аплодисменти за тези прекрасни млади хора. А сега северняшка носия ще представят Любомир Димитров и Юлиана Каменова. Това сте вие, ами нищо. Чудесно, чудесна северняшка носия. Ще разберем, че всъщност това са Любомир Димитров и Юлиана Каменова. Северняшка носия. Аплодисменти за Любомир Димитров и Юлиана Каменова. Така и сега ще поканя тук при нас още трима участници. Това са Светослав Светлинов, Сияна Кнедова и Марилена Николова. Ако искате, можете просто ето тук да се завъртите. Ако искате, може да се разходите.
мен лично е удоволствие да ви гледам. Затова може да ви извикаме и трети път. Така, това са шопски носии. Тези сукмани са богати, все едно като съндък с жълтици. О, погледни колко много жълтици има по тях. Да, така е. Благодарим ви, младежи, за тези прекрасни носии, които представихте. И сега идва тази тракийска носия. Тракийска носия представят Владислав Йорданов и Симона Петрова. А мен ми се прилича на булчинска тази. Ще ме извините. Виж, този хармоничен дует показва как две носии могат да танцуват синхронно, дори когато обувките им така леко скърцат от нетърпение. Страхотни сте. Така, благодарим ви много. Аплодисменти за тези млади хора, които са красиви, но носиите ги правят още по-красиви. А сега на сцената не знам дали ще събере всички, които тук съм си записала. Това са хора от село Мокреш, Ломска околия, няколко семейства. Започваме, аз ще ви заповядайте, докато вие се качвате на сцената. Семейство Мокреш. Семейства Ана и бебето Катлея, Албена и Мариан с техните деца Зария и Сашко. Слава също ще е тук, Надето и Дари, Рени, Мирко и Валю. И тук трябва да кажем, че дядо Благойчо е изработил всички тези прекрасни носии. Заповядайте. Бебето Катлея тук ли е? Ама разбира се, че е най-важно. Така, къде е бебето Катлея? О, погледни го! Страхотни сте! Страхотни сте, прекрасни! Ето такива носии са носили в Мокреш. Катлея и блести слънчицето и... така, обърнете я малко. Прекрасна е, тя е прекрасна и отзад. И тук тези мълчугани, всичките са облечени като едни истински българи. Казах аз, че носията е като машина на времето. Чудесни сте всички вие. Така, дали само да разбрах, една фамилия ли е това? Или няколко семейства? Няколко семейства. Ама те всичките са роднини, предполагам. По-близки или по-далечни. Живи и здрави да сте. И сте така да си носите носиите. И да пазите българското. Благодарим ви. Благодарим ви, прекрасни хора от Мокреш. Браво! Ето, тези дами се отсмелиха и бебето Катлея да го разходят и него. Да, всеки, който има желание, може да мине и да направи дефиле. А тези мълчугани могат и да развеят своите знаменца. Тези малки българи. На Катлея това сигурно е първото ревю. Страхотна е. После трябва да се снимаме с теб. Чудесно си, здравей! Здравей! Много сте красиви. Прекрасни сте, прекрасни. Благодарим. Това най-вероятно са Зария и Сашко. Как? Валю и Дари. Валю и Дари. А Зария и Сашко предстои да излязат. Браво, браво! Ето ги сега, Дария и Сашко с мама и тати.
цялото семейство. Страхотни! Така и сега кой ще видим да... Сашо и Боряна. Това всъщност са хората, които са поели инициативата и са така запалили останалите от Мокриш да дойдат тук и да покажат своите носии. Много красиви носии. Аплодисменти за тези прекрасни българи. Така, благодарим ви. Така. И ние благодарим. Катлея. Да, Катлея. Ще те чакаме на някой следващо ревю. Да ми се падне и на мен. Така. Ами, прекрасни носи видяхме, пъстри, такива, които мен лично ме карат да искам и аз да имам такива носи и да мога да обличам. Ти, Миличка, вярваш ли, че носиите ще се завърнат в ежедневието? И, например, някога може да се носят в офисите. Разбира се, представям си колежките с престилки и скитки, а шефа с култури и калпак. И една гега в ръка. Да. Перфектно, перфектно. Така дори финансовите отчети ще звучат някакси по-музикално. Приятели, нашия бал на носиите Бабин Скрин е готов да хлопне капак. Докато беше отворен, вие видяхте цветове, усетихте ритъм и се насладихте на истинска северняшка магия. Преди да благодарим на всички участници обаче, или може би заедно с благодарностите, ще е хубаво да ги повикаме на сцената, за да получат своите награди и изненади. Или първо да поканим шоколадчетата? Шоколадчетата трябва да поканим. Да. Добре. Сега ще поканим отново малките сладки шоколадчета, за да чуем едно изпълнение, всъщност на едно шоколадче. Това е шоколадчето Катерина Георгиева. Тя ще изпълни песента "Българско дете", музика и аранжимент Щерион Пилидов, текст Ангелина Жекова. Заповядай, Кати! Помниш ли, Кати, ти от нашия рожден ден с лъскавите обувки? Да, пораснала е и пак има лъскаво по обувките. Ти си, Кати! Позната, но за мен една е тя. Някога през вековете тук е стъпил Аспарух, завещал на синовете български юначен дух. Земята свина на дедите на розов цвят луга.
всичко ми е скъпо в нея. Обичта ми с мен расте, радвам се и се гордея. Аз съм българско дете. Благодаря. Още едно изпълнение всъщност, преди да преминем към връчването на наградите. Едни кристални плакети са подготвили организаторите и грамоти за всеки. Преди да ги раздадат обаче, ще посрещнем тук на сцената един глас от Свидна България, Свилен Тодорински, който всъщност е от Русе, но така по Дунава. По Дунава е дошъл сега в Лом, иначе той по принцип е пилот, но изпълнява авторски фолклорни песни. Заповядай, Свилен Тодорински. Благодаря за чудесното представяне. Здравейте, Лом! Здравейте, България! Радвам се да съм тук сред вас и ме радва това, което виждам, че такива малки дечица са облечени с народни носи. Това означава, че България ще пребъде. Подарявам ви моята песен, казва се Свидна България. Хванете се дружно за ръце и както го усетите. Нашите деди силни, смели са били, малък живот нас ни промени. Питам се дали можем да пробудим българската чест и гордост възродим. Питам се дали можем да пробудим българската чест и гордост възродим. Хей, свидна моя България, сърцете нося обична. Хей, свидна моя България, кръвта ми киси завинаги. Българио, земя на моите
видна България. Сърцете нося за винаги. Децата ни, своята любов към родът ни славен, за да устоим и рай да сътворим. Гей, свитна моя България, сърцете нося обична. Гей, свитна моя България, града ми ти си завинаги. Благодаря ви от сърце. Да живее България. Не се пускайте. Защо се пускате толкова бързо? Следващата песен се казва Майчица една. Знаете коя е? Сега ще чуете. Айде! България, тук сме! Ще съживим всяко кътче на нашата прекрасна родина. Тебе песница и святи, с ноти красотите ляти, не ми достигат вече думи, песен да възпея твоите дни. За тези славни времена разказва трила Пирин планина и вятърът нашепва песента. България е майчица една. Чудесни сте. Чудя се коя булка да си харесам. Тук с хитките гледам коя отляво, коя отясно. Ще внимавам да не я досана. За теб живота си задали, безчет юнаци кръв проляли, но гордо срещали се със смъртта, името на нашата свобода. За тези славни времена разказва трила Пирин планина и вятърът нашепва песента. България е майчица една. За тези юнаци жалиш вечно, като майка родните чеда. Очите твои, щом погледна, сълзи са рилски езера. За тези славни времена разказва трила Пирин планина и вятърът нашепва песента.
тези славни времена. Разказват рила пири в планина и вятърът нашепва песента. България е нашата страна. Благодаря ви от сърце. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави, обичайте България, борете се за нея и ще пребъдем. Благодарим Василен Тодорински за тези прекрасни песни, с които ни разтанцува и разчувства. Прекрасна музика. Благодарим и сега на сцената е време да свършим нещо много важно. Но не е ли най-важното? Най-важното е почти най-важното, защото всъщност най-важното беше това, че много млади хора представиха тук своите носи. Масата след малко. Първо да раздадем наградите. Наградите и разпъваме масите. Така че не си тръгвайте. Сега ще поканим тук при нас Ивайло Йосипов, който е изпълнителен директор на Фондация 1300 години България, и Ангелина Ангелова, която е главен експерт в МИКЛОМ. Те ще връчат кристални плакети на няколко така отличени на участниците, тези, които се отличиха така най-вече. Читалище Пробуда от Крапчене. Те получават кристален плакет, а всъщност и грамоти. Всички участници ще получат грамоти. Да, има. Не. Така. Така. Сега, тук при нас да заповядат цялата група от Мокреш. Тези страхотни хора от Мокреш, заповядайте на сцената, за да получите своя кристален плакет. Така, тук е момента да кажем, че ние също трябваше да получим... Изчакайте, Мокреш! Ние също трябваше да получим по един плакет, обаче решихме, че ще се... Миличката... Да, аз реших моя плакет да го дам на бебето Катлея, защото много го харесвам. Заповядайте! Това е пакета на Нора. Сега ще видим и Гери на кой ще даде нейния. Аз ще ви донеса в радиото още в събота. В понеделник съм, 7 часа ще съм там. Ние празни обещания. С удоволствие ще ги дадем на някой, който си изберем. Така, следва сега най-малката участничка. Всъщност твоя плакет на който да моя плакет. Благодаря ви още веднъж за тези прекрасни хора от село Мокреш, Ломска околия. Благодарим ви. Така. И бих искала да поканя малката Даринка, 4-годишната Даринка, на която пък аз ще дам моя плакет.
Така, благодаря. Заповядай. Сега, ето така трябва да се обърнем. Усмивка имаш ли? Благодарим. Сега към нас на сцената ще поканим детско-юношески фолклорен ансамбъл Хорце при Народно читалище 23 септември Лом. С ръководител Венислав Рафаилов. Те също получават кристален плакет. Ангелина Ангелова, главен експерт в Михлом, го връчва. Така, остана ли още някой? Благодарим ви. Така, да погледнем колко плакета останаха. Още два. Още два плакета Ами останаха. сега ще поканим на сцената нашите сладки шоколадчета. И техния вокален педагог Росица Кръстева. Аплодисменти за шоколадчетата. Ето на тези момичета Ивайло Йосипов ще връчи кристален плакет. Аплодисменти за шоколадчетата. Тези слави на българския северозапад. И сега последния плакет отива при още един славей. Свилен Тодорински е това. Нашия нов приятел. Сега, първо искаме да благодарим на всички участници, на майсторите, на шевиците, на танцорите, на музикантите, на озвучителите, на осветителите, на организаторите, на водещите. Също така пропуснах и някой. Специални благодарности и на вас, скъпа публика от Лом и Поломието, че ни дарихте с усмивки и толкова много аплодисменти. Надяваме се да сте останали заредени с емоции, с нови приятели и поне няколко носи в сърцето. Така, сега почивка обаче не е и за нас. Заповядайте всяка събота от 9 до 12 в Пица на парче по Радио Видин, където майтапите са по-горещи от тукашните китки. А до тогава пазете традициите, носете усмивка и не забравяйте, където има носия, има и сърце. Благодарим ви, че бяхте тук с нас и че пазите българския дух жив. Не забравяйте, носията не е само дреха, тя е сърцето на народа. Празнувайте, танцувайте, усмихвайте се и се гордейте с корените си. Весел празник на всички и накрая да напомним, че ни очаква още едно зареждащо събитие през годината на 12 август. Заповядайте в Народно читалище Постоянство 1856 на конкурса Мис и Мистър Северозападна България с невероятната концепция да се срещнем на село. Събитието ще бъде от 19 часа. Така, а сега всички участници моля да заповядат тук, за да получат своите грамоти, защото за всеки, който е минал тук по червения подиум, е приготвена грамота. Заповядайте да вземете своите грамоти.